Здравейте! Днес ще направя един мини-влог от моя ден. Днес е 7.06.2025 година, а ние сме в салон Cool Nice, Сливен, Александър Исак 7, където аз работя и съм фризьор. Днес съм решила да създам едно събитие, което мисля, че е единствено по рода си. Може и да се бъркам, но аз не съм чувала и не съм присъствала на такова събитие. Събитието е специално за клиенти. Няма значение дали са мои клиенти, бъдещи клиенти, потенциални клиенти, дори и да не са мои клиенти, няма никакво значение. То е специално за хора, които използват фризьорски услуги. И такива, които не използват, имат желание, но не знаят за какво става въпрос. Днес ще покажа на всички дами, които ще присъстват. Приготвила съм им почерпка, приготвила съм им продукти, които могат да се закупят на ниски цени само днес. Приготвила съм столчета, на които да ги настаня. Ще имаме модел, който ще измием и ще направим една бърза терапия. И после ще завършим с финален стайлинг. Ще имат възможност дамите, които ще присъстват, да пипнат косата преди и след терапията, за да видят лично и да се убедят в ефекта на терапията. Ще продължим малко по-късно, като вече почнат да идват моите гости. Искам само да добавя, че днес ще работим с италианските продукти на Кристиано Прома. Ползваме други продукти на други фирми, но днес сме се концентрирали специално на техните продукти, за да покажем техния ефект. Благодаря от сърце на всички, които дойдоха и ме уважиха. Много се радвам, беше ми много приятно. Надявам се и на вас да ви е било полезно и приятно. Надявам се скоро пак да направя такова мероприятие. За мен ще бъде удоволствие. Всичко хубаво, благодаря ви.